За приближение. Добър ден, сержант Хаджи Атанасов. Разкарай се, бе, правиш ми сянка! Тос пък ти нормален ли си, бе? Не виждаш ли, че ми работа, бе? Разкарай се, Овен! Ти чуваш ли са колата? Няма лична карта. Къде си видял такова нещо? Как ще караме тая кола, бе? В момента да виждаш да се движи. Ти въобще някакъв слънчасъл ли си? Какво ти става, бе? Кирилке, ела тук, ма, това от твоите болните фенове, ма, разпиши му се тук началото и си ходим, скоро няма да се отървем, ма. Аз видях, че Кирилка шофираше това... Каравай! Не ме интересува как се казваш! Сигурен ли си? Да, сигурен съм! Доказателства имаш ли? Нямам доказателства. А свидетел имаш ли? Как да имам... Аз имам! Както ви сте, моля? Няма моля! Кирилки, снимай го, ма. Снимай го, ще го качим в интернет, ма. Снимай го, да видят се какво става просто всички хора, ма. Ще се сипя, да знаеш!